Тези, които са вътрешната част, ги махаме. Те са две еднакви. Това е по-голямата част от вътрешната и разгъваме дисплея, за да може да го сглобим. Ето така. Трябва да е само вътрешната част, външната част е бяла. Има ли брандиране? Да. Брандирането е отпред. Брандирането е добре. Да. Окей. И сега го сгъваме. Дигаме тези двете и тук има едни малки картончета, които трябва да се махнат при рязането. След което дигаме тази част, задната, и слагаме ето тези палчета вътре. След което сгъваме тази част наполовина и прибираме вътре. След това са тези двечките и качваме вече брандираната част. Тези ги изчистваме. И сега, първо това го сгъваме, тези тричките ги махаме и го сгъваме тук, където са дупките. Навън. Съответно, картонената част да стане отвътре. След което сгъваме вътре, един път, след което още един път в тази част. На другата част се сгъва един път навътре, така, после навън. Покажи крайния резултат. И после пак навътре. И ето това. Да, окей. Тези двечките се сгъват навътре. Така. И това се сглобява. По-късата част идва към по-високо. След което ето тук влизат тази част и ето така влиза. Я го обърна на страни.